свободата. Имам два отговора на това какво е свободата. Единият е един цитат на песен на Джанис Джоплин. Свободата е тогава, когато вече нямаш нищо за губене. И другото е по-скоро действие. Свободата си я представям като вълния полет на птица. Аз всъщност избрах да се върна в България. И когато се връщах в България, много хора ми задаваха именно въпроса защо се връща, защо не остава в Холандия. Включително и цялото ми семейство. Много ми беше трудно да отговарям на този въпрос. Моят единствен отговор беше, че вярвам, че България е страната на неограничените възможности. В началото, нали, когато стартирахме, ние прокарвахме пътя. Всичките ми колеги много ми се подиграваха, включително и усещах подигравателния тон в съдиите. Не беше много неприятно. И това в един момент приключи. Особено покрай бебе Сара. Ще я наричаме Сара. Родена е в Барселона преди година и половина в семейството на българка и гибралтарка. Но до ден днешен детето им е без гражданство. Двойката решава да съди държавата и се обръща към адвокат Деница Любенова от правозащитната организация Deystvie. Тя завежда дело, което стига и до съда на Европейския съюз в Люксембург. Значи, в няколко месеца трябва да качиме на сайта медийното отразяване в българските и в чуждите медии. Сара ще навърши 2 години, декември 2021, и все още е без гражданство. Reuters. Lesbian mothers of stateless baby takes citizenship fight to top of EU court. Staatenlos in der EU, weil Sara nicht zwei Mutter haben darf. Добре, аз съм учила немски 5 години. Испания каза, това дете не е испански гражданин. България каза, това дете не е български гражданин. А преди това има становище от Англия, където Великобритания, където Великобритания казва, това дете не е великобритански гражданин. И чие? Тоест, то е ничий гражданин. Както не може да се напише в детска градина. Ясла. Ясла, детска градина. Училище. Как да работят? Как ще отида на училище? Това е едно дете, което го има, всички го виждаме, съществува, но правото не го признали, правото е невидимо, то е невидимо. Не, не, детето го има, ама не съществува. Има го, ама го няма, защото го няма по документи. Абсурдно е. Не, че не го знаем вече от 2 години това, ама всеки път, като го говорим и на мен е толкова абсурдно. В различните моменти на делото и в различни етапи на делото наделяват различни емоции. От една страна имаш работата си като адвокат, на втора имаш работата си като активист и от трета страна имаш човешката си същност. Всъщност това е първото дело, което касае права на ЛГБТ и хората в България, което стига до съда на Европейския съюз. То създава прецедент не само в България, то променя правото на целия Европейски съюз. От една страна седи и моят скептицизъм, който продължава, който така доста се налага, че Европейски съюз изобщо няма да... съда на Европейския съюз изобщо няма да се... няма да задълбае. И ще изпаднем в една ситуация, в която няма да има никакво решение. Нито СЕС, ако каже, издайте паспорт, но не издавайте акт за раждане. Това означава още едни N на брой години, ние не ги знаем кой са. В които години бебето, бебе Сара, което вече е на 2 години, нали, ще остане без, без гражданство. Моята позитивна част
е, че съда се бави, защото има, има едно на ум. Как да може да се произнесе не само в полза на бебе Сара, ами в полза на всички хора и деца, които се намират в идентична ситуация. Такова е, тук се разправят някакви хора, 15 съди на високо в най-голямата сигурно съдебна зала в Европа се, си говорят за нейното дете, а тя дори, нали... Не може да разбере. Не, никой не е пита нищо. Ужас. Защо никой не пита едно дете, което е осиновено в чужбина и като идват, идва с неговите хетеросексуални родители, питат ли ги български граждани на това дете или кой му е биологичния родител? Въпрос е, нали, кое те прави родител? Кое те прави родител? Не знам, ти знаеш, кое те прави родител? Не знам. Да, е така. Всички връбчета издават горе-долу един и същи звук. Сега как една двойка родители разпознава техните си връбчета, нали? Те могат да различат измежду и ята връбчета тяхните си. Например, това също много ме впечатлява. Никога винаги съм си мислила добре как всички си говорят на един език. Те сигурно така си мислят и за нас. И сигурно и за нас си мислят така, да. Да. Принципно избягвам да... избягвам да чувствам. Е доста смешно, защото не е така, но... Избягвам да мисля за чувства, когато работя по дела. И то е с цел да съхраня себе си и да остана с всичкия си. Да, да, наистина да мога да продължа да функционирам, защото ние се занимаваме с болката на хората. Българската майка на бебе Сара, всъщност това, което българската държава се опитва да направи, е да я заличи. Да я заличи от живота, от документите, от всичко на нейното дете. То е въпрос кой съществува и кой не. И съществуваш ли или не съществуваш, когато те вижда или не те вижда тая държава. Често плача по делата, които работим, ма не пред хора. Не знам откъде се зареждам. Според мен и самата несправедливост много ме зарежда. Тя ме мотивира и зарежда. Тоест аз искам да я изкорена изначално. Хилядията полови семейства в България и Европа се сблъскват с неуредиците в правната система. Такъв е и казусът на бебе Сара, на което... А някой е купил какво ли? Абе, от сутринта са ми зазванели. Излез ли решението, не? И рефрешваш ли нещо? Е, да, като видиш бебе, нали, не можеш да го оставиш без гражданство. В 4 часа станах, събудих се, не мога да заспя, подях и сутринта си правя кафе вече, седнам, вика майта и си правя кафе и пуша една цигара и така усещам там. Майка, спокойно ти давай. Колко часа? Ще излезе? Да, 10:30. 10:30, да. Решението ще излезе, надяваме се да работим в файла, който пише добро решение. И работа, бебе Сара,
Не е работа. То не е работило, Михаил. Да. Притеснен ли си? Не. Добре. Аз не съм. Да. Баничка или кефир? Най-бейте? Баничка. Майките влязоха в срещата. Hello. Good morning. Hello. Hello. Hi. How are you? Everyone's good. Everyone's waiting. Yeah. Don't say. Няма какво да парафрашваш така и 23. Има 7 бебени. Те не, няма ли някъде да го гледаме? Няма бебени, сега отворил съда. Значи, според мен нямаме интернет. Това не би излез. I got news from Ontario in the European Parliament. Can you open this? No. No, it's a local fire, we need to mail it. No, it's not. It's a local fire. That you're sending us. Wait, I forwarded. But it's a press release. Where is it? It's in French. I don't know if it's there in English already. I hate French, I should tell you. Enfant mineur situé à l'Union, donc l'acte de naissance établi par... Même sexe, l'État est obligé de lui délivrer une carte d'identité ou un passeport sans recueillir l'établissement préalable d'un acte de naissance par ses autorités nationales. What this means, guys? To issue a passport. They need to give an identity document, but avoiding the birth certificate issue. Yeah. Right? That's what I get from the headline. That's what I meant. So they recognize that the issue needs to be solved. The kid needs to have ID documents. We have it in Bulgarian. Printerego. Да пребивава и да се движи в рамката на територията с всяка от двете майки, чието статут на родител на това дете е установено от тяхната приемаща държава. Следва да се припомни, че правата, признати по член 21 на гражданите на държавите членки, включват правото да водят нормален семейен живот, така духът е, заедно с членовете на своето семейство, като в приемащата държава членка, така е държава членка, така, това е приложение на Common. Приложението на държава членка от една страна да издаде карта за самоличност или паспорт на дете, граждани на тази държава членка, роден от друга държава членка, чийто акт за раждане посочва като негови родители две лица от един и същи пол. Не нарушава националната идентичност. Нито застрашава обществения ред на тази държава членка. It must be recognized by all the human states. So I think it's really good. I think it's brilliant. Yes. Congratulations. I mean, it didn't oblige for the mutual recognition of birth certificate, but other than this, it is brilliant. To hear me. And what the administrative court of Sofia should do is to oblige Sofia municipality to issue an identity card and passport for the child. Okay, but without a birth certificate? Regardless, it depends on the member state. So it depends on Bulgaria to decide whether to or not to issue a birth certificate. But they can issue a passport and an identity card on the basis of the Spanish birth certificate. That of this they will be obliged to. Okay. Can I jump, like, grab a dictionary quick? Yes.
Well, we had some confusion because it was released in French, but yeah. Well, that's great, right? Yeah, it's a very big step forward. So from here we continue and don't cry. From here we continue, but the judgment of the ECJ are obligatory for the member states, so they will have to comply with it. So does that mean that like not only for our case but for any other case where there are two women it will be possible to... Yes, and they will have to recognize the relationship of the child with the two mothers, with the two fathers. Част от хората не виждат смисъл. Те смятат, че ако ние седим и чакаме, нещата ще се случат от само себе си. Аз не мога да седя да чакам. Не искам живота ми да мина в чакане. Какво бих поискала от хората? На първо място да водят правни битки. На второ място е да говорят, защото колкото и юридически битки да водим, това, което променя мисленето и сърцата на хората, са човешките истории и думите на хората. Знаеш ли, че птиците, миграцията на птиците, всъщност те прелетяват понякога стотици хиляди километри без GPS, за да стигнат, за да завършат миграционния си път. И аз мисля, че ние правим нещо без GPS. Знаеме къде сме, началната си точка знаем и знаем това ни е крайната цел, но пътя зависи от климатичните условия, от препятствията, които срещаме, като течения, планини, океани, морета. Но пък дори без да имаш GPS и без да знаеш какво ти следва, знаеш, че посоката, която вървиш, е правилната. Кой е по-свободен, хората или птиците? Птиците за сигурност. Хората се вкарваме в рамки. Не знам дали някой друг ни вкарва или сами се вкарваме. Това бяха кадънки.